Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията. Здравейте, аз съм Киро Скалата и вие гледате преданието Фитнес Мания. Днес е неделя и вие сте с нашето по-голямо телевизионно шоу, където има много различни неща. Ако сте се отекчили от тренировките през седмицата, където ви карахме да тренирате, да пазите диета, да се мъчите, да блъскате, то днес ще се позабавлявате малко повече. В нашето шоу ще видите интересни хора, интересни моменти от живота на фитнес маняците. В преданието Фитнес Мания днес ще видите един 200 кг гълъб, един Айде, давай. Почваме! Снимаш ли ме? Снимаш ме. Здравейте, фитнес мафиоти! Вие гледате Фитнес Мафия. Това е моят приятел Гюрсел, който кляка с 500 кг без да му мигне окото. И не само това, той е един от първите гости на нашото предаване Фитнес Мания. Ние бяхме в една друга телевизия и след като Гаро, нашия сценарист, не се изложи и пусна една порно гърла по така, както майка е родила. Медицински филм. И нас забраниха, обаче сме в МСАД, а там няма забрана. Там сме номер едно. И по рейтинг, и по всичко. Абе, изобщо сме номер едно навсякъде. Където се появиме, трябва ни никни. Виждаш ли тук пода, асфалт. Гюрсел, като ви ни чупи лостовите. Сега ще покажа една тренировка, как ляка с 500, как сгъва 300 кг бицепс сгъване, 30 се разгъване с 400 и така нататък. Първо да питам нещо. Чакай да му взема интервю, мълча. Не го пускай, защото... Да, ако не го видите, или ако не го видите, значи той е минал през залата. Ако го видите, значи тук ще влиза в моята зала, сега ще опустоши. Аз съм пробвал много здрави ули, съм ти приготвил. Сериозно? Да. Гюрси, какво сега? Кажи, ти първо трябва да му взема интервю, няма начин. Това е сценария по сценария, така. Значи, ти от техно диджей стана чалга диджей. Как става тази номер? Как се преквалифицира първо? Между другото, той е най-големия и най-тежки диджей в света. Нормално е. Трябва да се изхранваме и прехраната по някакъв начин. И всяка вечер чалга. И плюс това по-красивите жени, доколкото мисля, че са в чалга баровете, отколко в техноклубове. Естествено, фолк певици са много красиви. В хей-метал баровете има по-хубави жени. То няма такива. Има, ти не ги знаеш. Може и за напред да пускам и хеви метал музика, Като така ме че видиш мен, там хей-метал пускам. може и се насочим и там. Добре сега, виждам, че си особено с 30 кг. Не мога да те позная. Просто ти ще ставиш като мене с малко. се изгубиш. От 220 кг си на 190. Смяташ още да сваляш, тренираш ли? Мисля, че трябва да ги сваля. Защото... До 60. Не до 60, поне минимум до 120 кг трябва да стана за година-две. А възможно ли това? Чакай, ти беше направил един рекорд. На дамите да им обясня, че те викат ни само диета паза, па не мога да слабне. Колко свали килограми от 220, колко стана? Или се ожениш? От 220 за 11 месеца бях 120 кг. В момента не ги практикувам щанги и силов трибой, тренирам си това, което е нормално, бицепс, трицепс, Трицепс, рамо, гъс. жанки, такива. 200 кг бях ги бутнал силово, без гъвен на колина, само с ръце. Това е било, когато е било трибой щангите. Бях щанги с... Не, то тогава е имал изхвърляне, изтласкване и избутване. Не, тогава имаше... Той не е бил роден тогава. Как да не е било? Не, това е било през 70-те То е години. 80, но то са 80 години ги остава. Гюрсо, ще разцъкаш и малко в залата, само не чупи улите, моля ти. Гюрса, ще ме сеш ли за уреда? Естествено. Никакъв проблем. Си много леко, бе. Аз съм лек, аз съм малък. Добре, да, Любчо, не бъди срамежлив, знаем, че стигачета. Виж сега, по-добре с Гюрса, отколкото с Азис, да ти кажа честно. Ето, виждате сега, другари и другарки, дами и господа. Гюрсо без загрявка на гърди. Аз това не го мога. И даже и в десния си джоб има мобифон. Това е. Който го може, го може. Викат не го можете, марш от тук. Това какво беше? Клякане на гърди. Без загрявка. Без загрявка, да. И то на гърди. Аз се душим като клякам така. Аз не мога да клякам без ръце. Аз мисля, че това е много добре. И в левия си джоб има мобифон. И много пари. Да. Рушвети дори. Даже има и рима. Обаче, можеш да въртиш? На ръка.
И 2 дори? Влеза в обръч. Това е обръча на смъртта. Моето един открим нещо на крушата. После първо лек прес. Чухте ли го? Мускулна треска. Бъди нежен с моите круши. 200 кг човек, горе-долу, пази се. Добре. Бой! Лев 10, лев. Време! Давай! Лев 10, дай! Връчваме ти почетен първи дан. Аре, Гюрце, по една бира сега да попием, да пинем една бира. Ще пием бира. Айде, Айде, за почивка по една бира.